Дните на отворени врати за чуждестранни студенти събраха кандидат студенти и родители от различни страни в Медицинския университет Варна. Посещенията във факултетите по медицина и дентална медицина дават възможност за запознаване с историята, традициите и иновациите, устойчиво застъпени в обучителните програми на Варненския медицински университет. Модерните технологии, акцентът върху практическата подготовка на бъдещите медици и признатата в Европа диплома са притегателна сила за младежи от цял свят. Не на последно място, кандидат-студентите се интересуват и от възможностите за участие в научни разработки по време на самото следване. Нашите чуждестранни студенти се радват на възможността да работят в малки групи и в близък контакт с преподавателите си. Въведени са много качествени модерни методи на обучение и най-високият стандарт в клиничното оборудване на университетската болница, някои от които са единствени за България, разказа пред чуждестранните кандидат-студенти професор Албена Кирковска, заместник-ректор по учебната дейност в Медицинския университет Варна. В програмата на Дните на отворени врати, освен опознаване на университетските структури, кандидат-студентите имат шанса да се запознаят с настоящи чуждестранни студенти, от които да почерпят опит и информация за условията на живот във Варна. Всички желаещи кандидат-студенти да се обучават в англоязичната програма на Варненския медицински университет ще преминат и изпит по биология и химия на английски език. Варненският медицински университет с иновативните условия за обучение, спокойната среда и близкият контакт с преподавателите, в съчетание с удивителните възможности за практикуване на водни спортове и отдих, които само един крайбрежен град предоставя, се утвърждава като предпочитан избор за много младежи, които са решили да се посветят на медицинската наука. Към момента в него се обучават над 1200 чуждестранни студенти от 44 страни от цял свят. Следващите дни на отворени врати за чуждестранни кандидат-студенти са обявени за 15 септември.